Тая хора, аз съм Наксо България, здравейте. Съжалявам, плана се промени. Оказва се, че в момента ще започна с Мегли ТВ. Ще започна след 5 минути и 40. Се надявам да има някои българи там. Няма да снимам, това мога да кажа. Но можете да влезете и друга вечер ще бъда там. Ще определя в YouTube кога ще вляза. Съжалявам, че качих онова. Плановете ми се провалиха. В 19 часа ще бъда пак в Мегли ТВ, но тогава ще посича Хевънбол. Съжалявам, хора. Да започваме. Чао!